Дами и господа, аплодисменти за едни от главните виновници, които ни събраха тук. Христо, Руби Джордж, още няколко агента там, община Русе. Но най-вече силна аплодисменти за всички вас, които продължавате и правите това място още по-красиво. А ние продължаваме, ето така. Откъде е тя? От Русе! Някъде като пускаме тая песен, танцува техно-хорце. Може да се пробвате. Както и вие, прекрасни дечица тук пред нас, нека да предаваме българската култура и хубавата българска музика напред към поколенията. Знам, че зависи от всеки един от нас. Да видите красива, хубава жена. Директно говорете на български, защото най-вероятно тя е българка. А вижте тук каква прекрасна българска гледка се заформи през сцената. Ханим, включете си вие! И това е само началото! Продължаваме напред! Сега ще стане още по-игриво, продължавайте! Има защо! Едно, две, три, сливи! Продължаваме напред всички! Няма как да не чуем този познан звук от България, който продължава така. Дай! Аре, сега ще се познаете!